имаше едно телефонно обаждане, защото нали отидох па да дам кръв, нали на два пъти дадох ми, мене ли път беше много малко останало от вируса. И ми вика, момче, радвай се, вика, ти озрея, вика, всичкият вирус, вика, е станал на нула, вика. Слава на Бога, а колко беше вирус? Ами той, нали, беше горе до 100 и колко сте, нали, около 200 беше някъде. Ама преди това беше още повече. Да, да, преди беше около 70 хиляди, 80 хиляди беше, ама след когато са помолити по скайпа, тогава той се намали, стана на 100. Така от 70 хиляди стана на 100. Да, и сега стана вече нула. Няма никакъв вирус от спина. Спина замина. Да, замина си. Слава на Бога. Как се помолихме, така и стана. Ей, благословен Бог. Благодаря на Господ, че го направи това чудо за мен. Да. Е, радвам се за тебе, братко. Значи сега трябва да си верен на Господа, Исуса, и да не ходиш вече в такива грехове. Ами да, аз се мъча да се атакувам, да не правя грешки, да не се грешавам вече. Трябва да хванеш новия завет, да изучаваш, да се молиш и да ходиш на църква. Чу ли? Ами да, открих тук една църква, тя е евангелистка, и тя тук открих наскоро. И взех да ходя там сега на църква. Колко време беше болен ти от спин? Ами, близо вече 2 години, 3 години бях болен от спина. И от колко време, от как се молиме? Ами, не съм молиме, кога беше? Има 3 месеца, 4 има горе-долу. Има колко? 4 месеца, кога съм молим? 5 горе-долу. И преди колко време направи последния преглед? Ами, последния преглед беше преди една седмица го дадох изследването. Преди една седмица и оня ден получих обаждане от видоха изследването от доктора. Слава на Бога. Значи от 70 хиляди, като се молихме, станаха около 100, а да. Сега вече са станали 0. Нула, да. Доктор вика, аз не мога да повярвам как стана това, вика. Ти му кажи Исус Христос. Аз му казах, ама то, нали, знаеш, тия доктори тук малко, някои доктори вярват, някои доктори не вярват. Мишо, ти му го кажи. Ние побеждаваме дявола чрез свидетелството. Слава на Исуса, братко! Слава на Исуса! Много хора се радват. И други брати, като споделих с тях, те направо станаха очудени. Вика, това не е възможно, вика, възможно е. Слава на Бога да бъде. Всичко е възможно с Бога, да, трябва да ви кажеш. Татър ми порасна повече сега, да, тя беше, да, бях на петна, беше оня път. Да. Беше ти на петна? Да, да. Аз тя падаше, а сега вече всичко порасна, вече няма петна, няма нищо. Гледай, слава на Бога. Халелуя. Пълно, пълно ме изцели Господ. Защото аз и непрестанно не съм спирал да казвам, съм изцелен. Макар че имаше, нали, още изследване, когато дядоха миналия път, не се отчаях. Аз знаех, че Бог ще го направи това нещо. Ми той от 70 хиляди на 100, като ги намали, значи доста паднаха вирусите, пак сега вече на 0 съвсем. Аз се храна, правя се, даже 1,5 кило съм качил повече, аз преди не мога да качвам в килограми. Път, нали, известно време гледам и какво, чувствам, че... Гледаш полученията. Да. Е, получения за какво?
за изцеление или за проповед, пак няма значение за кое. Ама тия, дето ги проповядвам по в четвъртък ли, или какви поучения? В четвъртък и в, в YouTube, дето. Да, в YouTube. И какво? И като ги гледам, чувствам топлина и не, и нямам сила, просто нямам сила и почвам да повръщам и припадам. Значи получаваш освобождение. Значи ти имаш нужда от освобождение. Така. Е, след това по-добре ли се чувстваш? И след това нямам сила, искам да стана, обаче не мога да стана. Дето съм паднал, не мога да стана след това. Около 20-30 минути те стои, след това се чувствам малко по-добре. Е, значи и това е при поученията и при молитвите, каза, че било да. Също. Значи, слава на Бога, виж как действа Господ онлайн. И действа така... много, значи много действа. А там в Ловеч, а разкажи в Ловеч какво беше като... Ами в Ловеч беше, нали, когато ти се молиш за изцеленията и всички други, нали, паднаха хората, обаче аз, когато дойде при мене, аз моментално паднах. И останах те и през цялото време. Не можа да станеш. Не можах. Значи... Даже други хора, мои роднини там, де бяха, те се оплашиха, те помислят, че нещо стана с мене, нали? След това те ми го казват това нещо. Да. Добре. Добре. Значи... Аз най колко време аз мъча да се свържа с вас. Да, добре, сега ще се помолим за тебе. Бога те благослови, братче. Кажи, Господи Исусе, Господи Исусе, ти си моя спасител. Ти си моя спасител. Ти си мой изцелител. Ти си мой изцелител. Ти си мой освободител. Ти си мой освободител. Освободи ме, Господи. Освободи ме, Господи. Прости греховете ми. Прости ми греховете ми, Господи. Измий ме с кръвта си. Измий ме с кръвта си. Изцели ме. Изцели ме. Господи, изцели ме. Господи, изцели ме. Разруши проклятието в живота ми. Разруши проклятието в живота ми. Аз се отричам. Аз се отричам. От наследствено проклятие. Наследствено проклятие. Разрушавам наследственото проклятие в живота ми. Разрушавам наследствено проклятие в живота си. В името на Исус. В името на Исус. Разрушавам всяка клетва в живота ми. Разрушавам всяка клетва. В живота ми. В живота ми. В името на Исус. В името на Исус. Разрушавам всяко самонанесено проклятие. Разрушавам всяко самонанесено. Самонанесено проклятие. В живота си. В живота си. Покайвам се за греховете си. Покайвам се за греховете си. Покайвам се за блудство и прелюбодейство. Покайвам се за блудство и за прелюбодейство. Покайвам се, покайвам се. И отхвърлям духа на смърт. Отхвърлям духа на смърт. В името на Исус. В името на Исус. Всеки нечист дух. Всеки нечист дух. Вън от мен. Вън от мен. И не се връщай вече. И не се връщай вече. Вън. Вън. Нечисти души. Нечисти души. Дух на смърт, излез от мен. Дух на смърт, излез от мен. Излез от кръвта ми. Излез от кръвта ми. Господи Исусе, нека Твоята кръв да тече по вените ми. Исусе, нека Твоята кръв да тече по вените ми. В името на Исус. В името на Исус. Всеки демон. Всеки демон. Да излезне. Да излезне. Заедно с проклятието. Заедно с проклятието. Което носи. Което носи. Заедно с болестта да излезне. Заедно с болестта да излезне. В името на Исус. Господи на Исус. Вън от мен. Вън от мен. Ела, святи души. Ела, святи души. Завладей ме. Завладей ме. Изпълни ме. Изпълни ме.
Господи Исусе, Господи Исусе, пораси ме с кръвта си. Поръси ме с кръвта си. Вярвам, че ти умря за мен. Вярвам, че ти умря за мен. За моите грехове. За моите грехове. И възкръсна от смъртта. И възкръсна от смъртта. Ти си мой Господ. Ти си мой Господ. Мой Спасител. Мой Спасител. Предавам тялото си на теб. Предавам тялото си на теб. И духът и душата си. И духът и душата си. Аз съм твой. Аз съм твой. Купен с кръвта ти. Купен с кръвта си. Кръвта ти. Как се чувстваш? Малко те чувствам, че пак нещо, топлина така. Топлина. Това е присъствието на Бога. Сега ще се моля за тебе. Ти просто дишай дълбоко. В името на Исус. Отвори си устата и дълбоко дишай. В името на Исус Христос прилагам кръвта на Исуса върху това момче. И нека огъня на Светия Дух да слезне върху него. И нека всеки нечист дух да бъде изкоренен. Връзвам ги тия нечисти духове с тройното въже, което не се къса лесно. От Еклесиаст. Връзвам ги тия нечисти духове и заповядвам в името на Исус. Вие нечисти духове, излезте веднага от това момче. Вън! Вън от него! Вън от него! Дух на смърт! Излез от него в името на Исус. Дух на смърт! Излез от него в името на Исус. Дух на смърт в кръвоносната му система, излез от него. Дух на смърт в имунната му система, излез от него. Огъня на Светия Дух върху него. Огън! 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 Огън на Светия Дух върху него в името на Исуса. Вън! Вън от него в името на Исуса. Вън, вие болестотворни духове! Вън, вие духове на смърт! Капара форма. Господи, изпрати Твоите ангели върху това момче. Изпрати Твоите ангели върху това момче. Изпрати Твоите ангели върху това момче. Изпрати Твоите ангели върху това момче в името на Исус. Изпрати Твоите ангели, Господи Исус. Капа-па-па-ра-ба-ра-ба-ра-ба-ра-ба-ра-те-фири-бика. Огън, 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 огън. Стани, момче, стани. Стани, да те видя. Стани. Изправи се. Господи, изпрати ангела на живота върху него. Господи, изпълни го с духа на живота. Със Святия Дух, който е дух на живот, изпълни го, Господи. Изпълни го. И изцели го съвършенно. Дух на смърт, излез. Дух на смърт, излез от него. Дух на смърт, излез от него. Вън от него. Смъртта връзвам заедно с всички останали духове на чародейство. Наследствени духове вън. Наследствени духове по майчина линия вън. Наследствени духове по бащина линия вън. Духове на прелюбодейство и блудство вън. Прелюбодейство и блудство вън. В името на Исус от Назарет. В името на Исус от Назарет. Огъня на Светия Дух върху него, Божие. Пораси го със святата кръв. Затова се яви Божият син да съсипе делата на дявола. Всякакви извратени духове заповядам да напуснат. Сексуални извращения вън. Вън в името на Исус. В името на Исус. Огън. Огъня ти, Господи, да слезне върху него. Да изгориш веригите. Затова се яви Божият син да съсипе делата на дявола. Ние побеждаваме дявола чрез кръвта на агнето и словото на нашето свидетелство. По-велик е този, който е в нас, от оня, който е в света.
По-велик е Той, който е в нас, от Той, който е в света. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони, власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Давам ви власт да настъпвате на змии, на скорпиони и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Никакво оръжие скорено против теб няма да успее. Никакво оръжие скорено против теб няма да успее. Помазанието на Святия Дух разрушава хомота на Сатана. Помазанието на Святия Дух разрушава хомота на Сатана. Исус взе върху себе си твоите немощи и понесе твоите болести и с неговите рани ти си изцелен. Исус взе върху себе си твоите немощи и понесе твоите болести и с неговите рани ти си изцелен. Исус взе на себе си твоите немощи и понесе твоите болести и с неговите рани ти си изцелен. Христос те изкупи от проклятието. Христос те изкупи от проклятието на закона, като стана проклет за тебе или проклятие за тебе, защото е писано проклет всеки, който виси на дърво, за да може благословението, дадено на Аврам, чрез вяра в Христа Исуса, да дойде върху тебе и да приемеш Святия Дух, който е обещан. Нека Святия Дух да слезне върху тебе. Да слезне Святия Дух върху тебе. Да слезне Святия Дух върху тебе и да те освободи. Където е Господния Дух, там е свобода. Където е Господния Дух, там е свобода. Където е Господния Дух, там е свобода. Стани, моето момче, сега, стани. В името на Исус, стани. Аз заповядам на тия демони да се подчинят в името на Исус. Подчинете се на мощното име на Исус. Името, което е над всяко друго име. Името, пред което трябва да се преклоните. Да преклоните колена и да изповядате, че Исус Христос е Господ за слава на Бога Отца. Стани в името на Исус. Стани в името на Исус. Стани и изправи се. Стани и изправи се. Кабаба барате, фирибе, караба барате. В името на Исус от Назарет заповядвам на главния демон, който е в него. Главния демон, който е в него. Главният демон, който е в него. Главният демон, който е в него. Духа на смърт. Заедно с подчинените, които са под него. Да бъдат вързани заедно. И заедно да излизат от този човек. Вън. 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 Всякакво умопомрачение, всякакви духове в ума му, вън. Духове в ума му, вън. Крепости в ума да бъдат разрушени в името на Исус. Всякакви натрапчиви мисли, духове на извращение, вън в името на Исус. Всякакви духове на извращение, вън. Вън от този човек. Кабара бара бара ти фирибика. Шика бара фурма бара ти. Святи Дух, ти си освободител. И какво пише? Ако синът ви освободи, наистина ще бъдете свободни. Ето сега Божия син те освобождава в момента. Самия Божий син те освобождава в момента. Божият син те освобождава в момента. Ако синът те освободи, наистина ще бъдеш свободен. Където е Господния Дух, там е свобода. Господният Дух носи свобода. По-велик е този, който е в нас, от Оня, който е в света. По-велик е този, който е в нас, от Оня, който е в света. Благодарим ти, Господи. Бог те избавя от властта на тъмнината и те Бог те избавя от властта на тъмнината и те преселва в царството на Неговия възлюбен син, в когото имаш изкуплението си. Прощението на греховете чрез кръвта му.
А, така, стани сега в името на Исус. Стани. Стани. Капа бабара фур бабара ти фирибика. Шекала бабара ти фирибика. Шебика баба баба ти фирибика. В името на Исус, стани и се изправи. Стани и се изправи. А, така. Как се чувстваш, брат? Как се чувстваш? Кажи. Зле. А? Зле? Какво чувстваш? Отпаднал. А? Отпаднал. Отпаднал. Някъде болка, някаква тежест? Тук в стомаха. Стомаха. Сложи ръце в стомаха, на корема си. В името на Исус всички духове, които са в корема му, аз ви заповядам, излезте. Духът на смърт да излезне. От отробата ти да потекат реки от жива вода. В името на Исус истинско покаяние. Дай му Господи истинско покаяние. Истинско покаяние. Дух на покаяние му дай. Дух на покаяние. И от отробата му да потекат реки от жива вода. От отробата му да се отприщат изворите на живота. Изворите на живота да се отприщат. Изворите на живота да потекат. Реки от жива вода да потекат от неговата отроба. Смърт излез от него. Смърт излез от него. Смърт излез от него. Брате, като получиш изцелението, свидетелствай за изцелението, което Бог ти дава. Така че да прославиш неговото име, без да се притесняш, без да се срамуваш. Свидетелствай за изцелението. Божията сила е върху тебе да те изцели и да имаш живот. Покай се и си предай живота в неговите ръце. Той те чака. Христос те чака с отворени обятия. Твоя небесен баща, както блудния син очакваше, така тебе те очаква с отворени обятия. Да дойдеш и да те възстанови. Да те постави на високо. Да ти даде спасение, живот и авторитет. Благодаря ти, Господи. Отхвърляне да напусне в името на Исус. Отхвърляне да напусне в името на Исус. Вън. Отхвърляне вън. Капа бара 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 тефири бейка. Слава на Тебе, Исусе Господи. Слава на Тебе, Исусе Господи. Слава на Тебе. Айде сега изправи се, дигни ръце и покани Святия Дух да те изпълни. Халелуя. О, халелуя. Слава на Бога. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти за това, което правиш това момче. В името на Исус от Назарет. Амин. Ела, Святи Душе, нека падне Твоя тога. Ела, Святи Душе, нека падне Твоя тога. Мир, который как любовь, как планина, вятърът на Святия ти Дух да духне върху тебе, Святия Дух да духне, да се носи навсякъде, радост като фонтан, извор на изцеление. Бъди изцелен в името на Исус. Бъди изцелен, бъди здрав, бъди изцелен, бъди здрав. Имай живот и благословение. Ела, Святи Душе, нека падне Твоя тоган. Дигни ръцете си към Него и кажи: Ела, Святи Душе, изпълни ме. Ела, Святи Душе, предавам се в Твоите ръце, нека падне Твоят огън. Халелуя! Амин. Така, благодарим с вяра. И после ми пиши какво е станало. Трябва да си направиш пак изследване. Ами, то имам след 2 месеца пак изследване. А, така, нека и после ми пиши за изследването. Ти ще почне се чувстваш различно. Слава на Бога! Добре, брате, аз ще трябва... Виждам те, кажи. Ами, аз
бях си свалил едно видео от тебе в YouTube, дето е. И там пишеш, че за освобождение от молитва за изцеление, за освобождение от проклятие, от проклятия, дето е. И аз още преди съм бил повярвал в Бога, обаче аз бях, съм ти разказал пак преди, защото аз се отделих от Божия път. И близо година, близо две години мислих, че ще успея без Бога, по мой начин, защото се отделих от Божия път. И след това получих тия работа, получих болестта, нали, беше, която беше. Коя болест? Спин ли? Ами спин, да. Спин получих. Така? Аз бях много зле, даже бях в болница, даже косата взе да ми пада от тук. Тук имах пак такива петна имах. И преди, има вече колко, две седмици, три, се чувам, пускам нещо, макар духа да слушам на Божни песни от твоите молитви там, проповеди от на брат Мечо и една сестра също имаше, те ми звъни и вика, върни се към Божия път. Така. Днес утре де чувах, от тук ми влиза, оттам ми излиза, но обаче тук две седмици има, че Бог ми говори постоянно, че аз трябва да се върна нещо, се знам, че аз трябва да се върна в Божия път, защото без Него не мога. И тук има направих от една седмица молитва, покаях се от искрено сърце на Бога за греховете, които съм извършил, защото аз спрях и да взимам, бях взимал наркотици, аз сега съм изпирал. Спрях вече, има два месеца, като не употребявам нищо, слава на Бога. И той молитвата беше около 40 минути, дето се молеше. И аз вчера пуснах с двама братя, един брат и една сестра. Молихме се и аз паднах от твоята молитва и те се оплашиха, другите братя. Чуваш, нали? Чувам, да. И те се оплашиха и на половината, дето говориш там, когато изгонваше демоните в молитвата. Това е молитва по YouTube. Да, от YouTube. Аз го имам даже на видео, аз трябва да ти го пратя. И те се оплашиха вчера и прекъснаха освобождението на това нещо, на молитвата. И аз викам нея, викам аз, защото аз исках и те, нали, да чуя тази проповед. И мъжето на тази жена и той се покая вчера и се върне той към Божия път. И сега преди един час, час и нещо, викам ще си пусна сега, като съм си сам вкъщи. Ще се пуснат молитвите и ще се покая от искрено сърце. И вярвам, че Бог ще направи чудо с мен. И взех, почувствах една топлина, почувствах, когато ти се каза, сложи ръката си и те да допре до той на видеото, да има контакт, нали? На екрана. И сложих, на екрана, да. И сложих си ръката и аз взех да повръщам, да кашлям, задавах се. И два пъти повърнах, то не е да кажеш като нормално повръщаш, ами едно лепкаво, едно неприятно беше. Слуз. Да, слуз. Такова бяло. Mm-hmm. И повърнах и сега се чувствам по-добре нещо. Промяна има в мен от това нещо. Значи, ти вярваш, че спина си е заминал, нали? Да, аз го вярвам, че аз започнах от една седмица да говоря, че съм изцерен. Аз вярвам, че Бог ще го премахне това от мене. Ти кога се помоли? Вчера ли се помоли? Ами аз от една седмица се помоли. Преди една седмица и вчера те и по-неден, тия два дни сериозно дек да се моля на Господи, да чета Словото и да търся Бога. Слава на Бога. А как се чувстваш физически? По-добре ли се чувстваш? Ами да ти кажа, защото преди колко, две седмици съм дал, преди четири седмици направих изследване, аз бях и в болница. Тогава бях много зле и ми беше самия вирус на спина, беше 70 хиляди. Беше се дигнал и имунната система ни беше добре. Аз косата взе да пада и бях близо месец в болницата. Така. И сега преди една седмица дадох, две седмици дадох кръв за изследванията и сега он ден отидох, бяха готови. И от 70 хиляди вируса пана на 240. Не 1000, ми 240 нормални вирус. Сега се чувстваш по-добре? Ами да, чувствам една лекота в сърцето си, но радостно, че сега вече гледам към Бога, искам да бъда с Бога. А колко нормално трябва да бъде вируса? Изобщо 0 ли трябва да бъде? Ами нормално трябва да бъде, да кажем, 1 или 2 или 5 да бъде.
той в момента е 240. Да. Значи, т.е. на последното изследване е 240. Значи, кога можеш да направиш следващо изследване? Ами аз мога сега и ще видим понеделник, мога да се направя пак тест за кръв. Аз си напри един тест за кръв. Чакай само защото искам да направя. Защото те ми казаха, че 4 седмици, нали, да направя още едно изследване, защото те ми даваха лекарства. Аз пия ни лекарства, но аз вярвам, че Бог сега ме изцели и няма да пия повече лекарства. Чакай да пробваме едно нещо. В името на Исус Христос от Назарет проклинам вируса на спина да умре. В името на Исус вируса на спина да умре. Сложи си ръката на екрана. Вируса на спина заповядвам да умре в името на Исус и той е дух на смърт вън от този човек. Дух на смърт вън от този човек в името на Исус. Дух на смърт и спин излез от него. Смърт и спин излез от него в името на Исус. Излез от него вън и да не се връщаш повече. Излез от този човек, дух на смърт и спин, излез в името на Исус, нека огъня на Светия Дух да слезе върху него и това проклятие на спин да се разруши и човека да бъде освободен. В мощното име на Исуса Христа. Огън, огън, Святия Дух и огън, Святия Дух и огън, Святия Дух и огън, Святия Дух и огън върху тебе, Святия Дух и огън, да повърнеш и да изхвърлиш всички отрови, всички отровни субстанции да ги изхвърлиш, вируса да умре, смъртта да бъде изхвърлена в името на Исус Христос от Назарет. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Кажи благодаря ти, Исус. Аз съм изцелен от спина. Слава на Бога. Как се чувстваш, братко? Добре се чувствам, но обаче чувствам, че някаква сила върху мен е, че така разрешал. Една сила върху тебе дойде. Сега слушай, ти трябва обаче да оставиш греха. Треперене, такова затрепване чувствам на тялото. Треперене, трябва да оставиш греха завинаги. Кажи, отричам се. Отричам се. От наркотици. От наркотици. От спин. От спин. И от смърт. И от смърт. В името на Исус. В името на Исус. И заповядвам. И заповядвам. Пристрастяване. Пристрастяване. Към наркотици. Наркотици. Вън. Вън. Спин и смърт. Спин и смърт и вън. Вън. В името на Исус. Вън. В името на Исус. Айде, излизат. Излизат. Вън. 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 Ван, ван, огън, Святия Дух и огън върху тебе. Святия Дух и огън върху тебе. В името на Исус. Ван, дух на смърт, излез. Дишай дълбоко и свърли го. Ван, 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 излез смърт. Ти, дух на смърт, излез от него. Наркотици, пристрастяване към наркотици, смърт, и спин, излез от него. Излез от него, той е купен с кръвта. Нямаш право над него. Човека се е покаял. Купен е с кръвта, излез. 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 Ван. Излез. Ван. Излез. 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 Повърни го това нещо, изхвърли го. В името на Исус. Ван. Повърни го в името на Исус. Повърни го вън. Повърни. Тая отрова я изхвърли в името на Исус. Повърни отровата в името на Исус. Отровата, която е в тялото. Болестта, която е в тялото, повърни я в името на Исуса Христа. Вън! Заповядвам ти в мощното име на Исус Христос. Излез от него ти дух на смърт. Ти дух на смърт и убийство излез. Ти дух на спин излез. Вируса на спина да умре. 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 Прилагам кръвта. Прилагам кръвта на Исус. Прилагам кръвта на Исус. Прилагам кръвта на Исус. Прилагам кръвта на Исус.
Spirit of AIDS, I command you come out. Spirit of AIDS, I command you come out. Spirit of AIDS, I command you come out. Espíritu de SIDA, te mando fuera. Te mando fuera en el nombre de Jesús. Espíritu de SIDA, te mando fuera en el nombre de Jesús. Fuera, fuera, fuera. Spirit of AIDS, Spirit of Death, come out. Espíritu de muerte fuera en el nombre de Jesucristo. Espíritu de muerte fuera. Spirit of addiction, I command you come out. Drug addiction, come out in the name of Jesus. Drug addicto, el espíritu de drug addicto fuera en el nombre de Jesucristo. Fuera. Fuera, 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 fuera. Come out, come out, come out, come out, come out. In Jesus' name. In Jesus' name. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. En el nombre de Jesús. Fuera. Out. Out. Вън в името на Исус. Излез. Излез. Смърт, излез. Вън. Спин, излез. Муерте, фуера. Death, come out. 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 AIDS, come out. AIDS, come out of this man. AIDS, come out. Addiction, come out. Addiction, come out. In Jesus' name. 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 Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Господ те освобождава. El Señor te está liberando. The Lord is delivering you and healing you. Thank you, Jesus. Gracias, Señor. Кажи благодаря ти, Господи. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for the deliverance. Thank you, Jesus, for the healing. Thank you, Jesus, for the life. Gracias, Señor, por la vida. Gracias, Señor, por liberación y sanidad. En el nombre de Jesucristo. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Така. Вън! Фуера! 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 AIDS, фуера! AIDS, come out! AIDS, come out! Death, come out! Addiction, come out! In Jesus' name! Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Gracias, Señor. Благодарим ти, Господи. Благодарим ти. La sangre de Jesús, la sangre de Jesús, la sangre de Jesús. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus. Кръвта на Исус върху него, кръвта на Исус върху него, кръвта на Исус. Благодаря ти, Господи. Out. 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 Вън, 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 фуера. Fuera, fuera, fuera. Be healed in Jesus' name. Be healed in Jesus' name. Sei sano, sano in el nombre de Jesus. Исцелен в името на Исус. In His stripes we are healed. He took our infirmities and bear our sicknesses. With His stripes we are healed. Con sus llagas somos sanados. С неговите рани ние сме изцелени. Той взе на себе си нашите болести и понесе нашите немощи. Благодарим ти, Господи. Gracias, Señor. Gracias, Señor. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Сега добре ли си? Ahora mejor, gracias, Señor. Thank you, Jesus. Бета, благодарим ти, Господи. По-добре си сега. Слава на Бога. Сега нямам трепение. Нямаш. Ти като започна да говориш, още когато ми писа, аз започнах трепение. Като почнах да ти пиша? Да, да, още в Фейсбука. Във Фейсбука, като почнах да ти пиша и почна да трепериш. Да, да, аз като толкова ти взе да отговарям. И аз вече се бърках, не мога да пиша правилно, разбираш, отиваха на други цифри. Още като почнах да пиша във Фейсбука, започна да трепериш и не можеш да пишеш правилно. Не мога да пиша правилно. Брех тия демони, как ги е страх. Слава на Исус. Брате, бъди свободен в името на Исус. Иди напри изследването и рака ще я да кажа. Спина си е отишъл. Знам, аз повярвам, че си отишъл. Защото аз искам да бъда отново свободен и да си бъда към Божия път. Слава на Бог. Чрез Него нищо не успяваме. Осъзнах, защото аз мисля,